Здравейте, зрители на канала Екипировка и оръжие. Днешното видео отново гледате благодарение на магазин за ножове Хекел Пазарджик. Линк към сайта на магазина може да откриете в описанието под видеото. Днес отново ще представя един нож на китайската фирма Ганзо, който привлече веднага вниманието ми още от момента, в който беше анонсиран миналата година. Причината е, че същият се явява копия на нож, който преди много време се появи в колекцията ми, но поредица причини я напусна. Става въпрос за ножа Benchmade Barrage, от който имам изключително положителни впечатления. Очевидно не само аз съм бил впечатлен от този нож, то ми китайците от Ганзо пускат негово копие, а за хората, които се интересуват от продукцията на фирмата, е ясно, че политиката е такава, че да прави реплики на хитове модели на световно известни фирми. Преди да продължа с ревюто, традиционните мерки и теглилки за ножа. Обща дължина е 21 см. Дължината на острието е 9 см, мерено ето от този участък тук, където е, ако се мери от тук, вероятно ще стане малко по-дълго. Дебелината в основата е 3 мм, традиционният таксис лок, който е вече, как да кажа, фирмен за Ганзо, много малко от моделите са с линер лок, въпреки че напоследък се появиха и такива. Чирените са от зелен G10, а теглото на ножа според кухненската везна 130 грама. Острието по форма повтаря формата на оригинала, но вероятно за да избегнат някакви патентни закони са го направили една идея по-късо от на оригинала. Говорим за около 1,5 мм, 2 максимум. Друга разлика от оригиналния бараж е скосяването от задната страна на острието, което при оригинала води директно към върха, т.е. не свършва ето тук отгоре, а води директно във върха. Някои хора намират някаква прилика с модела на Aomar Serre 2000 изгъваемия. Аз лично не намирам никаква прилика с това скосяване отзад, тъй като на серето започва ето от тук и пак върви към върха, така че това скосяване повече прилича на модела Ларн Бараш, който е с танто острие, отколкото да има нещо общо с модела Serre 2000 на Aomar. Така. Както казах, тук скосяването свършва над върха. Доколкото сега, как да кажа, подобно скосяване на отслаба върха, което е нещо характерно за скосяването на ножове тип Кама, който би се получил евентуално при такова скосяване. А има едно ребро жесткости, как му казват руснаците, аз ще трябва да го преведа по някакъв начин на български, една плоскостна здравина, която минава през средата на острието и която съответно прави върха все пак достатъчно масивен, така че да не се щупи от някаква нормална употреба. Нещо, което, както си спомняме, беше така, ако сте гледали ревюто на 729 модела, който беше реплика на спайдърското парамилитари, там беше доста изтънен. Тук все пак си е нормален масивен връх на нож и не бих казал, че бих се щупил при нормално ползване. Значи тази здравина или някакъв по-масивен връх не са от голямо значение при един сгъваем нож, доколкото всеки нормален и познаваш възможностите на сгъваемите ножове потребител, не би го напълно до такава степен страничното да му трябва някаква екстремна здравина. Все пак острието си е достатъчно масивно и по моето мнение достатъчно здраво да изтърпи издевателства над средните, които може да ги подложи един потребител. От към изработка на острието нямам никакви забележки, доколкото моделът G738 е от сравнително късните модели на фирмата. Той продължава традицията на последните продукти на фирмата Ганзо, да има равномерно скосяване и на самото острие, както отдолу, така и отгоре. Така и да има абсолютно равномерен по цялата дължина режещ ръб. За сравнение ще покажа един от по-старите модели на Ганзо, моделът 716, който е сред любимците ми, но който страда именно от това неравномерно скосяване. Както може да видите, от едната страна при заточване с фиксираната точилка режещия ръб е около 2 пъти по-високо, отколкото, ето сам, чакайте да погледнем дали ще спане на тази светлина, отвънка просто времето е отврат облачно и така, и малко трудно мога да докарам прилични снимки.
Но най-общото от тази страна е около два пъти по-високо, отколкото от другата. Да видим дали ще се види. Не, няма може да се види. Това се дължи именно на това, че острието е залитнало на едната страна при скосяването, така да се каже. Но пък скоро в нета излязоха и клипове, на които популярният модел Voyager на Cold Steel също е с неравномерно скосяване, при това така си върви от години. И това при цена значително по-високо от на Ganzo, но както съм отбелязал и в предишни ревюта на последните модели Ganzo 727, 729, включително сега и на 738, този недостатък е отстранен и при конкретния Ganzo G738 той също липсва. Това говори, че китайците еволюират и вдигат качеството, съобразяват се и с мненията на потребителите, които им показват какви недостатъци имат. За стоманата на острието съм говорил и преди, пише 440C, но всъщност е китайската 7Chrome 17, която според мен въобще не е лоша за фолдър. Твърдостта на еднократно мерена на ножове на фирмата са постоянните 58 единици по Rockwell. Дали това е максимумът, не мога да кажа, но тази стомана на тази твърдост има предимство да се точи лесно, без да изисква някакви специални точилки и абразиви, което за мен е за фолдър, който е ежедневен, който се ползва, си е предимство. Все пак всеки иска някаква супер стомана, обаче повечето хора, като си купат някакъв нож супер стомана, после чуват как да си го заточват и с какви джаджи. Така. Както вече съм показал в клипа за заточването на ножовете Ganzo, който може да гледате в канала, много лесно тази стомана постига бръснеща острота. Самото запазване на острота, макар и не бръснеща, а работна, е на много прилично ниво и е напълно задоволително дори за нож, който ще се използва често в ежедневието. До сега не съм успял да покрия с ръжда острие на Ganzo. Сигурно е възможно при някакво изключително марляшко отношение, но на мен това не ми се е получавало дори на ножове с песъкоструйна обработка на острието, като например ето този, вече показан модел G716, но нито на 704-ката, 710-ката просто не се получава. Мокрил съм ги, правил съм ги, какво ли не. От разшифровката на стоманата 7Chrome 17, която се твърди, че е на ножовете Ganzo, се предполага, че има 17% хром, което си е доста над границата, която разделя ръждаемите от неръждаемите стомани. Там е някъде около 13,5-14%, тук са цели 17%. Така че стоманата бих определил като корозионно устойчиво, нещо пак важно за ножовете, които са за ежедневна употреба. И така да преминем към ръкохватката. Зелени чирени от G10 с приятна текстура, загладени ръбове, плътно, равно и без луфтове, прилепване между чирените и металните линери. Линерите не са разпробити с цяло лекотяване, мисля, че това се вижда. От една страна това намалява операциите по производството, прави по-евтино самото производство, от друга, макар и да не олекотява с няколко грама ножа, прави по-лесно почистването и задържа значително по-малко бокуци вътре. Това е малко трудно да се каже дали е недостатък или е предимство. За мен лично ножовете с непробити линери ми допадат повече и няколко грама отгоре въобще не ме притесняват ни най-малко. Клипсът е двупозиционен. Умерено стегнат, може да се премести от другата страна на ръкохватката, т.е. ножа е еднакво удобен и за левичари, и за хора, използващи дясна ръка. Конструкцията на ножа с Axis Lock прави така, че единственото възможно положение за поставяне на клипса е именно в края на дръжката, доколкото поставянето в основата ще затрудни значително работата с бутона за отключване. Значи, ако си го представите, ще го сложим тук, почва малко да се чуете как да използвате, тъй като в случая се изискват двата пръста, за да опънат и да може да се затвори острието. Самото заключване не е претърпяло изменение и на абсолютно всички ганзоиди в началото е много стегнато, но с времето малко се подобрява. Може би е добре от Ganzo малко да акцентират и върху този момент при следващите си модели, защото това е единственият малък недостатък, който аз виждам в този нож. Иначе в творно положение ножа няма абсолютно никакви луфтове.
перфектната, как да кажа, сглобка, може би обусловена до някъде от самата конструкция на заключването, но нито страничен, нито вертикален, нито хоризонтален уф, просто никакъв уф няма този нож. Нещо, което, както съм казвал и преди, е не характерно дори за ножове, които са значително по-скъпи от него. Да се върна малко на формата на ръкохватката. Формата поне за мен е много приятна и удобна и в двата хвата. Абсолютно, просто не се чувства никакъв дискомфорт. Кеви диагонален, кеви прав, кеви обратен. В същото време нож в затворно положение може да се използва като ударно оръжие, сравнително тънък профил има. Нещо, което поне за мен е важно. Мисля, че в предишни клипове съм го обяснявал защо много държа ножа да може да се използва като ударно оръжие. И така стигнахме до момента, в който следва да дам оценка за модела Ganzo G738. Ами отново жълтите братя са произвели отличен като съотношение цена-качество нож. Значи цената на ножа в България е около 40-45 лева. С много добра изработка, прилична стомана, чудесен дизайн, който обаче сега трябва да отбележим, че съвсем не е заслуга на китайците, а на дизайнера Лорен Осборн. За мен това е нож, който еднакво добре може да се използва и в ролята си на нож за ежедневно ползване и като такъв за самозащита, а комплектацията с кутийка, с платнено кълъвче, прави възможно и да се използва в качеството му на подарък за приятел. И всичко това, както споменах, в диапазона 40-45 лева, нещо, което, както казвам, в диапазона до 80-90-100 лева, просто ножовете на фирмата като съвкупност от качества нямат абсолютно никаква конкуренция. Ами, това беше днешното видео. Абонирайте се за канала, ако все още не сте го направили. Не забравяйте да сложите лайк под видеото, много държа да сложите едно палче нагоре. Да оставите коментар под него и да се присъедините към страницата ми във Facebook, линк към която може да откриете в описанието под видеото. До скоро виждане!